Здравейте! Вие сте в моята кухня с мен, Ваня Джорджевич. За днес съм ви подготвила мини гофрети. А как ще ги направим, ще видите сега. За целта ни трябват 400 г брашно, пакетче Бак Пулвер, 50 мл олио, пакетче ванилова захар, 120 г захар, 50 мл прясно мляко и 6 яйца. Чукваме яйцата в купа. Понякога добавям и настъргана лимонова кора. Придава много свеж вкус на гофретките. Добавям захар. Пакетче ванилова захар. И ще разбия с миксера до съединяване на продуктите. Добавям прясно мляко, олио, добавям пакетчето Бак Пулвер към брашното. И сипвам към яйцата. Разбърквам първо без да включвам миксера, за да не лети брашното. Включвам миксера и ще разбия само докато се съединят продуктите. Получава се ето такава хубава гладка смес, която лесно се стича от шпатулата, без да прекъсва. Прехвърлям в пош за еднократна употреба с кръгъл накрайник 9 мм. Може да се използва и чайна лъжичка. Не е задължително да е с пош. Първия път само намазвам гофретника. Загрятие на максималното. Шприцовам точно в средата на всяко сърчице. По много мъничко. По същия начин и с чайна лъжичка. Затварям и за около 30 секунди са готови. Но това зависи от гофретника. Не мажа повече с олио и продължавам по същия начин, докато имам смес. Това, което най-много ми харесва в тази рецепта е, че гофретките остават много мекички след охлаждане. В описание под видеото оставям необходимите продукти, а цялата рецепта е в блога в моята кухня с мен, Ваня Джорджевич. Ако ви харесва видеото, оставете ми коментар, абонирайте се и чукнете на камбанката, за да получавате известие за всяко ново видео. Охладените гофретки слепвам с нутела, така най-ни харесват. Но варианти има много, може да се сервират с пресни плодове, с сметана или поръсени с пудра захар. Чудесна закуска са и за децата в училище.
Ето тук вече някой няма търпение. Надявам се, че ще ги пробвате и ще споделите резултата с мен. За да ги слепите с нутела, трябва задължително да са охладени. Ето това е крайният резултат. Надявам се, че ще ви харесат. Това е от мен. До нови срещи, аз отивам да хапвам.